Моля, послушайте. Бих искал някой път да дойдеш да видиш къде работя. С удоволствие. В такъв случай не желаете ли да ме посетите тези дни? Ние на ви ли говорим вече? Да, това е официална покана. За мен е чест. Тогава ми позволете да ви поканя на бар. Не възразявам. Кога? Може би утре. Утре е неделя. Това не е ли почивен ден? Не и тази седмица. Тази седмица почивните ми дни са вторник и четвъртък. Значи работиш в събота и утре, в неделя. Да, тази седмица събота и неделя са като делнични дни за мен. Разбирам, но за съжаление утре съм заета. Колко жалко. Да, и аз много съжалявам. Може би тогава в понеделник? Бих искала да се възползвам от твоето предложение, но за 2 дни заминавам на екскурзия. Значи в сряда трябва да сте свободна. Да, би трябвало в сряда да не съм ангажирана. Помислете, ако обичате. Дано да нямате ангажименти. Мисля, че в сряда това е възможно. Ако не, то чак в петък. Тогава ориентировъчно се договаряме за сряда или петък. Хубаво. Ориентировъчно се договаряме за сряда или петък. Позволи ми още веднъж официално да те поканя на бар. С изглед към морето. Приемам поканата с удоволствие. Благодаря. Няма защо. Нека се върнем пак на ти обаче. Добре, желая ти приятно прекарване на екскурзията. Мерси. А на теб лека работа. Моля, повторете. За мен е чест. Приемам поканата с удоволствие. Благодаря. Няма защо. Желая ти приятно прекарване. Мерси. Моля, повторете. Бих искал някой път да дойдеш да видиш къде работя. С удоволствие. В такъв случай не желаете ли да ме посетите тези дни? Ние на ви ли говорим вече? Да, това е официална покана. За мен е чест. Тогава ми позволете да ви поканя на бар. Не възразявам. Кога? Може би утре. Утре е неделя. Това не е ли почивен ден? Не и тази седмица. Тази седмица почивните ми дни са вторник и четвъртък. Значи работиш в събота и утре, в неделя. Да, тази седмица събота и неделя са като делнични дни за мен. Разбирам, но за съжаление утре съм заета. Колко жалко. Да, и аз много съжалявам. Може би тогава в понеделник? Бих искала да се възползвам от твоето предложение, но за 2 дни заминавам на екскурзия. Значи в сряда трябва да сте свободна. Да, би трябвало в сряда да не съм ангажирана. Помислете, ако обичате. Дано да нямате ангажименти. Мисля, че в сряда това е възможно. Ако не, то чак в петък. Тогава ориентировъчно се договаряме за сряда или петък. Хубаво. Ориентировъчно се договаряме за сряда или петък. Позволи ми още веднъж официално да те поканя на бар. С изглед към морето. Приемам поканата с удоволствие. Благодаря. Няма защо. Нека се върнем пак на ти обаче. Добре, желая ти приятно прекарване на екскурзията.
Мерси, а на теб лека работа.